Лято е и всички пътуваме. Пътуваме и с самолет, пътуваме на далечни дестинации. И затова тези рокли са най-подходящият избор за вашето пътуване. Материалът, от който са изработени, е лек и нежен. Не заема много място в багажа. Хастарът, който е поставен, също е толкова лек, нежен и ефирен. Но другото предимство на роклите е, че те могат да бъдат сгънати на съвсем малко пакетче. Ето така. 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 Което да заеме съвсем малко място във вашия багаж. А най-хубавото на това нещо е, че когато пристигнете и решите да се облечете, веднага може да извадите роклята, дори няма да има нужда да я гладите, тъй като тя не се мачка. Ето. Така, тази рокля е 54 размер. Това е среден размер, което означава, че дори и 60 размер ще заема също съвсем малко място във вашия багаж. Тоест, вие на едно пътуване може да си вземете поне 2 такива рокли и това няма да наруши вашето приорити. Ако искате и други такива интересни модели, последвайте ме.